Tako mi rekao je uležen futbol Jugoslavije i još mi doselavaoci i koji ne mogu ovako, tako futboler mi rekao, ja sam na Makedon, nema Makedon. Kako nema ja? Pa ništa gumom. Lično da kako, Albanac. Eve jedna ne smije. Na momentu mi dojde inženjerot za imena. Što ime će piše? Ja sam mu nastavio jedan kočer. Što ime će piše? Direktor Kampjerov. Dug. Pa poznam me od vreme Mariната и му да сме сауден ли Господа. Шоку, не Господа, това нема. Тук да сме сауден, да вземам отвал да шарни, който хоче. Али уборе, че добре, тя средиш да теže, се познаме. Що им? И да го може го съдир. Що е го съдир? Ова ти я кажам, недолго, накъсно. Але пишемо, да пишемо написали. Латински. Иначе я вот, наверное, дойде го Горч. Мисля, директор Влади. Той. Сиреч за затвор. Затвор се влезе в школа затвор. Не дойде никога да било. Дойде гости на пуне го пине. Остана ми. Тук беше бригада, Виекамбо и него име Афанисен. Зато поръчка от мене са го водени да остате Илия Весия, да се роди, зато ви го рекao на кучу, он дека нема главата чика. На 100 години се рождат един македонец да е за Македония. А сите македонци, ама кои са бият, да разбереме за това. Сите македонци, ама един час македонец. Утре черни, утре гърчи. Знаете то, не сърби, не гърчи, не бугари, не турчи, не албанец. Хей да луиш, пак ще я вземе биографите ни се. Знаете, държеца за нация и за права ваши. Ова е вистина. Браво! Не мислите от истока висока. Море, и по сиромашко ќе поминим. И критично. И дома. Сите сме светни, што наедно си денешен не може да стори.